Давай, да. Не, от някой долу да го хване. Ходи само малко също. Добре. Това ще потъне още преди да сте качили. О, съблича се, чакай се. Свали се към Фейсбук. Взимай, бе! Взимам, бе! Стига ми намеси ръката. Точно това как го пусна точно потъне. Аз снимам! Може ли само да... Вече една минута. На Петър на града. А Виктория... Хората влезна в далеч! Аре, Юрич, ти как ще го види този човек? Аре, ти замръзни! Глед колко Вече главен. Аре, трябва да влезе. Аре, Игнате! Нищо няма ти стане. Това голяма излагация. Пусти греблото, Пак ти греблото! Абе я... Оле! Гребло! Чума! Дай покурам като на дъска! Дай! Ай, давай, чакай! Трябва само един човек. Бог, пускаш нататък, да няма да стане! Довиждане! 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 Ай, не грие! Петро! Петро! Купувайте, бе! Петра! Петра, леги на него се... Петра, казваш ли се, Петра? Може да стане, бе, човек! Леги се едно си да дъска, ще стане. Бути го по-вътре и легни върху него, бе! Давай, бе, лягай, бе! Лягай, бе! Ай, си по-бе! Легни, бе! А как ще потъне, бе? Ай, няма потънията, пак! Кой ти до някъде, бе? Абе, до някъде, бе, човек ще държи. Сега коментарите са най-интересни. Е...